имат ум в главите си да почерпат от това и да направят така, че този отбор да не изглежда по този начин, както изглежда сега. Да, какво се оказа? Точно обратно. Всъщност ти каза някакви мнения във Фейсбук, виж къде нападна техниката, казваш нещо във Фейсбук и изваш от цялата държава. И това е моята лична медия. Аз съм много доволен да ти кажа. Тя е лична медия на всеки, който реши да се... Ами, там мога да кажа това, което мисля и да стигне до много хора, без да бъде редактирано по никакъв начин. И така се оказа. Ти каза, каквото мислиш, то стигна до много хора. Явно има много журналисти, които висят на стената ми постоянно. На стената ти във Фейсбук. Да. И какъв е резултатът? За момента никакъв, като гледам. Не, може би има положителен резултат, защото след 5 мача Левски най-накрая победи в Каварна, така че надявам се да съм изиграл малко положително. Това е голяма битка в Каварна. Тежка, да. Тежка, да. И ще си мисля... Тежката е в неделя сега, предстои. Това ще е тежката битка. Виж, аз много искам да има хубав футбол. Снощи си гледал, предполагам, Челси и Барселона, за какво става въпрос и какъв матч и с 10 човека, Челси срещу Барселона и така нататък, и въпреки всичко успяха да се класират и да победят най-силния отбор в света. Значи не е въпрос само на технически възможности, дори и на пари, въпроси на дух. Спортът е съвкупност от много неща. Аз мисля, че тук аз също много искам да гледам в България силен